си, кмете? С пушка нали ти е ходили се, бе? Господа ще разсърдим. Капка дъжд няма да прати. То времето се познава по звездите, по животните. Виждате ли, онова облаче е там. Вчера беше като паричка. Утре, други ден оттам ще дойде дъжда, ще видите. А ти като не вярваш, защо си тръгнал, а? Бе, тъй, по навик. Ага. Мале, бате Еню. Молебена, да знаех, нямаше да ходя в града. На грамадата ли се го прави? Там сме го правили всякога. Не, дядо Попе, да идем на нашата нива при дъба. Вода има, пък и място 3 села да събереш. Не може ли при дъба? Не, мястото е определено. Да не се сърди никой. Не, дядо Попе, няма да те пусна. Да идем при дъба, после черпня ще има. Ще черпя, бе, ще черпя. Абе, Еньо, я не остави да си варим. И на твоята нива ще падне дъжд, ако не чуе Господ. Бати Иване, кажи и ти, не е ли по-добре да идем на нашата нива? Все едно е. Като е все едно, защо да не идем? Що ми иска толкова? Па да идем, а? Хайде при да бъде. Хайде, момченце. Хайде. Всяко е дихание да благословен Бог наш всегда, нине и присно и во веки веков. Амин. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свишнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии свети Божьих церквей и соединений всей Господу помолимся. Господи, помилуй. Ой же повелете облаком престати от безводного дождя и мраком разитеся, светлости же солнечной возияти, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. О Господь, явися нам, благословен гради во имя. Какво има? Нищо. О Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ, явися нам, благословен гради во имя Господне. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, да сопротивния дарувал, и Твое сохраняя. Рефекнала Пеперо, давай до доле, дай Боже да
се Бога жално молим, ай Додоне, дай Боже да. И се Бога жално молим, ай Додоне, дай Боже да. Да се прибираме, братче. Аз ще заведа Звездени вкъщи. Ти бягай в кръчмата. Станке! Станке! Станке, бе! Станке, защо не ме зачака да се върнем заедно? Не знаеш колко хубаво беше. Ох, Светке, ще ме убиеш, ма. Прощавай, Станке. Много съм весела. Станке! Закъснях. Айде, идвайте да се храня. Да напое Звезделин па тогава. Дай го едно. Аз ще го разседла и напоя, бате. Ти почивай. Пи, Звездю. Пи. Напий се да не каже бати Иван, че не се грижи за коня му. Обичате той тебе. Обича. Но без късмет човек съм, това е. Мерак ти, а? Ено, макар че Звезделин преди обата на мене се падне, аз ти го отстъпвам. Ти си го гледал от малко конче. Радваше му се, гордееше се с него. Нека бъде твой. Бате. Радваше се. Айде, идвайте! Какво е? Бате, какво е? Вие сте ми най-близки, най-мили. Аз по-близки нямам на този свет. Затова на вас реших да се оженя. Какво ще кажете? Време ти, какво чакаш? Време ти е, братко. И земя, и имот имаш. Ето и къща дигаш. Трябва да й доведе стопанка. Избрал съм си я вече. Днес я видях и много ми хареса. Коя е? Кажи да, братче, едно. Срам е да кажа. Знам, че няма да я одобрите.
Като се е харесал ти, ние ще я харесаме. Илчова Цвета. Цвета! Че тя кога стана мома? Вчера беше дете. От Великден подхвъркна. Днес се видях на литията. Като картинка. Хубаво, момиче. Хубаво и работливо. Ама баща и от кръчмата не излиза. Хубаво, момиче. Хубаво. Добър вечер, Цвето. Дал Бог добро, батеню. Може и бате да съм ти. Много по-стар съм от теб. Затова дай да пина водица. Много бързаш. Остави ме, батеню, мама ме чака. Не бързай толкова. Майка ти пусна, нали те е като мама на вода. Не те чака да се върнеш самичка. Заведи мене, Цвето. Що думаш, батеню? Аз съм мъничка. И връбчето е мъничко, но и то гнездо си вие. Янки! Чакайте заедно да си ходим. Така ли? Добре, що ме така, върви си. Къде? Ще ида. Не черпи. Тук ще стоиш. Стига с тая пукница. Срама нямаш ли? И женски приказки. Добър ден, Еньо. Влез, бе, Илчо. Заповядай. Еньо, бе. Ида. Ей, това ли ти беше черпята, бре? Я дай още по едно, ама че си скрънза. Я дай още по едно. Идва. Отанали сте в грехове душия и продадохте душите си на дявола. Забравихте пост и пречест. Пропихте се и разгневихте Бога. И во гресех родима, мати моя. Греховете, попе, за хората е направил Господ.
И сиромашията, и сушата. И пиването. Еньо! Еньо! Сега, сега. Еньо! Заповядай, бе, Елчо. Еньо, бе, Еньо. Ерген кръчмар не става. Окото му се в хорото. Я дай още по едно па да вървим. А да му намерим булка. Хем хубаво да си отваряш очите. Добър ден, Стрино Илчевице. Рекох да дода да те похваля. Ваша Цвета станала мома да не се нагледаш. Кога порасна, ма, Цветя? До вчера беше дете. Ма защо се пусна от хорото? Вани се да го украсиш. Хано, на младите що е на работа? Да растат. Цветко, защо не играеш? Почивам се. Довиждане, Стрина Илчевице. Да ти е жива и здрава. Аз и се радвам, че, кой знае, може и я търва да ми стане.
че няма да пие. Тогава пи! Виж, колкото за пиене, ще пие. Ама няма. Запей моята песен, Пелинковата. Запей! Любил Пелинко, Милена, Милена Щерка, хаджийска, хаджийска. За нищо те не бива. Темная же, греховная душа человеческая. Да го оженим, а? Белкин пропея! Жени неща! А на мене ми дайте вино и жени! Елю! Елю, байчо! А дай по чашка, па ще те сватосам, а? Напа се махай, няма вече пиене. Ще те оженя, бре! За Станка Гарбушката, а? Не е хубава, но е добра. И главно и мотива. Не са ли те най-богати? Половината мира е тяхна. Кой ще наследи това? Тя. Друг има ли? Няма. Айде дай байчевата по още едно, а? Стига, затваряме. Хайде. Ама Елю! Толкос! Затваряме, хайде. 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 Толкова, затваряме. Хайде. Белчо! Хайде. Хайде. Ченю, Добър ден, како? ти къде се изгуби? Все в кръчмата спиш. Така се случи, како, но не можах да дойда. Много ти се сърдих, братче, и пак ти се сърди. Ако не бях видяла Цвета, нямаше да ми мине. Видях я на хорото. Дива си я. Чудо мома. Най-хубавата в село, пък и по другите села няма като нея. Хареса я, а? Чудо мома. И с майка й говорих. Ей, ти да не си ме годила? Още не съм, ама съм готова. Само кажи. Вземам китката и отивам. Да не бързаме толкова с какво, Ано. Какво има Цвете? Една хубост. Хубост до време. И тази добра. Че какво искаш да има? На младост, хубост. Какво друго? Баща и потънал в дългове, деца много, снахи, внуци. Ще ми паднат на главата да си чуда какво да правя. Вижда, имаше имот да донесе нещо, а то... Хубава работа. На тия години така да мислиш. Какво е то имота и богатството? Хубостта и добротата турям по-горе. Да влезе Цвета в къщи, че да се засмее всичко. Ще й се радвам като на мое дете. Ще си ходим все заедно и на работа и по сборове. Пък Господ и рожби ще ви даде. Ние се нямаме. То пък на вашите ще се радваме. После тя не ме ще. Как да не те ще? Аз вече я срещах на чешмата. Тя избяга. Не може да бъде. Момичето от вчера подхвръкна. Засрамило се, оплашило се. Вчерашно дете неопитно. Искаш ли да разбера тая работа? Искам. Минавах край вас при Нилчевице, пък тук се сетих за Цвета. Чакай, реко да я видя. Добре се сторила. Добре дошла. Откак я видях на хорото, се за нея мисля. И хубава, и добра. Как бих искала да ми стане етарва. Хайде, Ноне. Хайде, баба, идете да играете. Малка не е още мата Иваница. Кой ти мисли за това? Истина, женско чедо, чуждо чедо, ама знае ли човек къде ще му бъде късмет? Нашия Еню много я харесал. Се за нея ми разправя. Се я хвали. Малка не е момата.
А това Шеню е добро момче. Коя майка няма да даде чедото си нему? Ама наша Цвета вчера порасна. Нека си поцъфти на моминско слънце. Това е най-хубавата радост в живота на жената. Така е, Стрино Елчовице, така е. Ама излезе ли на мома късмета, жени? А наш Еню... Влез, Цвете! Добър ден. Добър ти ден. Добре дошла, каква. Какво се изплаши такава, Цвете, че аз не съм чужда? Пък може и съвсем близка да ти стана. Дойдох да ви видя, съм и нещо като годежарка. Цвето! Цвето! Аз дойдох така да се видим, да си кажем помежду си. Не пред хора. Сами да си знаем какво бихме рекли и какво бихме помислили. Еню ми е свой, не мога да го куря. Ще го хваля, пък вие сами разсъдете. Той, Цветя, много те харесва. Макар, че малко ти е сърдит. Защо ми е сърдит? То детински работи са. Не си щяла да говориш с него и си го засрамила пред момите. Кажи му да прощава, каква. Аз тогава толкова се засрамих и оплаших се. Пък ти, Цвето, нищо не си ми казал. То не е имало нищо за казване, Малю. Бе, Еню, нали го знаеш какъв е? Всички моми се шегуват. Пошегува се и с мен. Той, както ми говори, Цвете, не се е пошегувал. От тогава е станал един. Аз за това дойдох да се поразговорим. Дай Боже да се порадваме и на двама ви. Дай Боже. Да нося ли много здраве на Ени? Много здраве. Не приличаш на себе си. Яна съм. Ах, Станка, да видиш какво стана. Какво е? Ще се годя. Ще се годя за Еню. Днес идва снаха му. Разменихме думи така между нас. Ама моля ти се, Станка, да си научиш. Само на тебе обащам. Еню, ако научи. Станке! Какво ти стана? Станке, мила! Стрино, Доне! Стрино, Доне! Скоро вода стане и нещо лошо. Божечко! Божечко! Станке, стани, ма. Какво ти е? Божечко! Какво ми прилуша изведнъж? Нещо ми се замае свят. Ох, нищо, то ще ми мине. Ти си иде.
Нашият баща Енио все тъй нареждаше. Да живеем с обич, по-братски. Ейна, Господ чу. Носи го със здраве, братко. За спомен го има и от нас. И дядо ни и баща ни са го носили. Да даде Бог да го носят и децата ти, и внуците ти. А на тебе, Цвето, това от мен и кака Тяна. Сега трябва да доизкарам къщата, бате. Съд Цвета да стои в нея като сърхиня. Да гледа през прозорците цялото село, цялата земя. Къщата няма да ограждаш. Та весело ли у вас и у нас да е весело. И рожбите ви да идват и викат Стрино, Ано, Чичо, Иване. Една порта, един двор, две братски къщи. Още ли си болна? Прости ме, че те забравих. Но нали знаеш, сега ние с Еню... Какво правиш? И аз и Еню сме много добре. Еню каза, че днес ще вдигаме сватба. Разменихме пръстени. Еню ги купи от града. Еню е цял ден вкъщи. Е добър, добър. Еню знам, че и сега ме чака. Еню винаги се смее. Да знаеш, Станки, Еню вчера... Иде се, Цвете. Остави ме. Лошо ми е. Толкова дни лежиш, мълчиш. Да повикаме беячката или доктор. Иде се, маля, нищо ми няма. Ей, има ли хора тук? Станки, ама, какво сте разлежала? Хубава работа. Знам ти болката аз тебе. Ама си глупава. Що не кажеш на базоник? Нали сме си рода? Всичко ще направя, ама ще ти помогна. Ти, Еню, можеш да го имаш на тепсия, като печено пиле. Викат годил са. Вятър работа. Дума дадена, дума земена.
Илчова Цвета за него ли? Неговата душа с това не може да се запълни. Нему му дай богатство. Ниви, ливади. Искаш ли аз да му натъпча главата? Бай, Георги, какво говориш, бе? Ти слушай какво ти говоря. Аз много работи знам. Аз него го познавам, свинята. Той за земя умира. Мен сам Господ ме праща. Първа воля иде. Ти само кажи. Да си стой, бай, Георги. Ти само кажи и не се бой. Аз знам какво да правя. Прави каквото знаеш. Няма да ти забравя доброто. Давай, че да късаме. Казах, не давам ни грош повече. Да дай, Беню, грехота е. Кажете му, бе, Корен. Не земя, а злато ти давам. И е до чифли, където го правиш. Като ще правя чифлик, много земя трябва. А всичко с пари се купува. Ами като ти се наплате за борчи, какво ще ми остане, а? Дай още 200. Казах, не давам. Еньо, ти си чурбаджи, ама безселен ти не можеш. Дай цената на човека да не се разчуе, че упропастяваш хората. За твой интерес ти го казвам. Добре, давам. Нека бъде по вашата воля. Хей, не да бъде. Черпнята от тебе, а? От тебе, Големи работи замисляш. Чифлик ще правиш. Само едно сбърка. Вари, пътя ни е все натам. Ти си човек практичен, всички знаем. Твоето сърце обича земята. Само в едно нещо сгреши. Пропусна едно имане, дето беше за твоя чест. Какво имане? Ти трябваше да вземеш Станка Гърбушката. Чакай. Чифлик ще правиш, аз си селен. Я ми кажи ти, на кого е тая ливада там, а? На Станкиния баща. Ами двете големи ниви до твоята земя? Ами оная гора на хълма? Все негови са. Не навивай трябва душата ми, бай, Георги. Чифлика ти е в кърпа, вързам пък ти.
мъчи си и ти. Той имо, дето има баща й. Всичко твое ще бъде. И земята, и воденицата, къщата, вършачката, всичко. Старите живота им е свършен. Едно дете имат. Пък и тя, кой знае колко ще живее. Стига. Ей, ти не разбираш ли какво ти казвам? Такъв имот да ти дойде тук така паднал от небето, пък ти отиде, че се бухна като слепец в най-сиромашката къща. Да храниш чужда челят. Много сгреши. На каменен темел коче наградиш. Късно е вече. Не е късно. На човека веднъж живота кацва златна птичка. Изпусне ли е, това си е. Какво ще кажат хората? Който се бои от врабци, не се е просо. Късо гориши. Върви си. Да не е болен, какво? 3 дни как не е идва. Нищо му няма. И у нас не е идвал. Сигур пак зими прекупува. Пък и да е болен, като те види. Тук е. Сигурно е в стаята. Чакай да го изплашим. Ти ли си каквано? Какво е? Каква тъмница е. Сврял си се, братко, като върколак. Пък аз, я каква гостенка ти ладя. Тая гостенка каквано да върви там, откъдето е дошла. Не искам да я видя повече. Еньо, що думаш? Сънуваш ли? Не се намериха тия черви жив да ме едат. Излагах се. Еньо! Искам да съм богат. Чуваш ли? Богат. Да имам чифлик. Да се кача на коня да го обикалям. И от единия край да не виждам други. А вие, Цвета, да си върви. Да се маха. Цвето! Цвето, чакай! Венчается раб Божий Еню с рабиня Божия Станка во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Венчается раб Божий Еню с рабиня Божия Станка во имя Отца и Сина и Святаго Духа.
Венчается раб Божий Еню с рабине Божия Станкова и Отца и Сина и Святаго Духа. Венчается рабине Божия Станка с раб Божий Еню во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Венчается рабине Божия Станка с раб Божий Еню во имя... Да бяхме пинали без него, а? Ана здраве! Ана здраве! Свирете, бе! Кого чакате?
се прибираме. Добър вечер, бате. Честита ти Коледа. Честита и на тебе. Какво правиш? По селата бях. Трябват ми бате рата и работници. Щом се стопи, искам да почна. Ще закръгля земята, ще я оградя. Постройки ще вдигна. Това ми пълни мен живота, голямото. А вкъщи как я карате? Вкъщи ли? Добре сме. Много сме добре. Дано да е така, братко. Хайде, прощавай. Знаеш ли, мама и тата идваха у нас. Викат ми утре да идем от тях. Какво ще кажеш? А той не вика. Чужди сме им вече сърдец. Защо се сърдец? Кои бата Иванови? А ти не го слагай на сърце. Ще им мине. Пък нали сега и ти не си вече самичък? Нали сме сега двамата? Та нали сега двамата с тебе сме си най-близки, най-мили? Правете друга, ей! Няма ли други къщи ми все тука? Мир да няма човек от вас. Татко ми каза днес, че не подарява онези двете големите ниви до бата Ивановата нива с дъба. Нейно по-ще му трябва, казва, тък му да закръгли земята. Истина ли? Знаеш ли, Станки, и не съм го виждал нечето вече в лик. Гледаш, края му не виждаш. А оная земя като се опроснала, равна и лъскава като захар. А ливадата край кладенеца с пазарихте? Но пак е щърбо мястото.
Чупи се от тая Иванова нива при дъба. Пък ти му се примоли, Бено. Може да склони, бе. Ех, да иска да я продаде. Ама няма да склони страни от нас. Сърди се. Нека се сърди сам, ще ми се моли после. Радваш му се на чифлика. Гордееш се, а? Голямо нещо направи. Невидено. Голямо и хубаво. И вода има, и гората е близо. Ама... Добър ден, бате. Добър ден. Щом правиш ограда, ще трябва и аз да оградя от среща. Хубав имот направи. Хубав. Но не можах да го закръгля както трябва и ме е яд. Твоята нива ми пречи. Хеньо, то да е нещо друго, да е някоя вещ, човек да го махнеш. А то земя, където е, там е. Бащини е. Помниш ли, като деца и аз и ти на този дъб сме играли? Продай ми я, бате. Мерак пусти. Като гледам мястото щърбо, мисля, че и душата ми е щърба. Или смяна да направим. Брееню, в нашия род такъв лаком за земя човек няма. Я гледай къде си се разширил. Веднъж сгреши стая лакомия. Нека нивата стои тук, да ти иде на ума, че и други хора живеят на земята. Дали съм сгрешил, аз и знам. Ти, бате, деца нямаш. Защо ти имат? Продавай! Не чаках това от тебе, Еню. На Бога не можем да се сърдим. Една порта, един двор, две братски къщи. Йончо, чакай.
Вайлчо, имаш една сметка при мен. Кога ще дойдеш да я уредим? Колко време ще чакам? Ти Бога нямаш ли? Чест няма ли за тебе? Детето ми почерни. По сметката си ще платя. Последната си нива ще продам и пак ще ти платя. С такъв изетник да нямам работа. Да го не виждам. Какво се умълчахте, а? Момче, налей по чашка. Аз черпя за новия чифлик. Напук на тия, които ми завиждат. Чакаш ли ме, Вълк? Очите си изгледах. О, какъв си тежък. Ще хапнеш ли нещо? Ей, сегичка, ще те притопля малко гозбица. Троха не се слагал днес. Жалиш ме ти. А другите всички ме мразят. Чест нямало за мен. Господ нямало. Бягат. А ти не ме мразиш. Защо не ме мразиш и ти, а? Защо? Що думаш, Еню? Мразят те уния, дето те завиждат. А пък аз за какво да те мразя? Аз те обичам. И все ще те обичам. Еню. Миличък, Еню. Цвето. Цвето. Станки! Какво правиш, Станки? Добре ли си? Цяла година не сме се виждали. Чух, че щяла се да отиваш в града. Добре, че ми се обади Цвете. Цвето, сестрице, прощавай. Аз те направих голямо зло, за това и Господ ме наказа. Всичко е забравено, Станки. Кому каквото е писано. Голяма грешка направих, Цвете. Против тебе отидох. Сега съм нещастна. И той. Ако беше вземал тебе, може би друг щеше да е. Аз не съм нищо за него.
Богомил се е за имот и за земя. И за нищо друго не мисли. Ох, душата ми се е сковала, сестрица. Цвето, цветенце, мило, не ми се сърдя. Аз съм много наказана. Трябва да съм много лоша, затова и Господ още от дете ме е наказал. Не говори така, Станки. Ти мълчи, сестро. Нека хората нищо не знаят. И за него по-добре да не знаят. Не плачи, Станки. Не знам какво ти е, но всичко ще мине. Всеки човек си има мъки и грижи. Ох, моите никой ги няма, сестро. Не ме забрави, сестрица, и не мисли лошо за мен. Цвето! Цвето! Цвето, чакай! Една дума искам да те кажа. Прошка неща. Само това искам да ти кажа. Че живот без любов нищо не е. Лула тютюн не струва. Штерка, хаджизка и чорба, хаджизка и чорба, Нямам приятели аз. Нямам брат. Нямам свой. Всички са ми душмани. Цялото село ме мрази. Чакай, Еньо. Всички хора слушат. Чорбаджия си. Не ме е страх! На всички ще дам да се разведат. Това си бе, но дом имаш. Нищо нямам аз. Нищо. Ти, Вълка, си иди. Не ме гледай, че съм грозен. Аз се някой ден ще си дойда, няма се тук да стоя. Цяла седмица вече не се прибира. Пие, заканва се. Ако мене не жали, поне себе си. Ох, бата и бата! Как ладно! Ох, много сме виновни пред вас. Простете му, вразумете го. Да ви
е свой. Не го оставяйте. Това момче ще се провали. Иди. Иди, Иване. Иди го вразуми. Иди, бате Иване. Прибери го. Стига се е тровил с тая пуста ракия. Кога бях в артилерията, батерейно ме вика и ми казва: ти ще водиш войниците на баня. Майните тия работи. Еньо. Той не ми е брат. Ако ми е брат... Еньо, ела да си иде. Има нещо да ти говоря. Аз не те познавам. Кой си ти? Аз ще те науча кой съм. Баща ми те даде в моите ръце и аз няма да дам да срамиш името му. Чули? Хайде да си вървим. Стига! И ти давам да пиеш капка повече. Да се махаш от имота ми, ей! Да се махаш. Имам ли тъп да го отсечеш? Чуваш ли? Да не го гледам! Корените мои тук са порасли. Добре. Ще го отсека, щом ти вади очите. Дърво за красота, ама като ти пречи, ще го отсека. Хайде да вървим. Да се махаш! Да се махаш! Еньо! Еньо! Брат ти е. Дойдох с миром да се разберем. Да те питам за последен път. Ще продадеш ли нивата? Казах вече. Дъбът ще отсека, но нивата няма да продам. А като умреш, на кого ще я оставиш, а? На чуждите ли? Еньо, грях нямаш ли? Върви си, Еньо. Господ да ти е на помощ, брате.
майка. Аз ще видя. Къде е Еню? Тихо. Станка е болна. Откакто е валя дъжда се съхне. А Еню вкъщи ли е? Да, казал на момчето, че отива в града. Язък, мещерия му водех. Ще изтърве хубав имот. Пуст му и останали имота и намерята. Човек ще изтърве, имота няма да изтърве.
Братко, дано това да е сън. Дано е сън, братко. Дано. Дано. Еньо, братче Еньо, какво става с нас, Еньо? Какво стана с брат ти? Що? Какво има? Отишъл при твоя чифлик. Рекал да сече дъба. Как е секал, дъба паднали го прибил. Намерили го през нощта ни жив, ни мъртъв. Нямало кой да види. Едва помръдва и диши. Караме го на болница. Не знам дали ще го бъде.